Ситуацията? Каква е ситуацията? Тук сме в Орането. Тук сме в Орането. Аз свърших бензина. И чакам и Тошко подкрепление. Дева, цицката. Имаш ли цицка, бе? Как съм щупил, бе, Дева? Дева, мой пил, бе. Не знам, че ми ги даде. Добре си вървеш. Вървеха си добре. Да. Голяма си казах, че служи бензин, нямаше стигнат. Да. Ето, коза. От стара коза яри. Ето. И сега се дърпаме ли? Какво ще прави? Сега аз вада въжето и ти ще ме дърпаш. Я отваря въжето. Ще снимаш, нали? Отваря въжето тук, видиш? Ще снимаш, нали? Аз ще снимам тук, отваря въжето. Ева, идиот. Тук трябва да е въжето. Вече са ми замръзнали пръстите и мога отворя това, бе. Къде ми изгуби ръкавицата, бе, човек? Ръкавица? Така. Стоп! Е, това е въжето. Затваряй. Затваряй. Видя ли? Пак не се кормият. Какво е въжето? Връзвай въжето. Да, не го правя. Чакай, че ръкавицата ми няма, бе. Да намера. Ти къде кара? Ко стана? Тук, бе. Там ли е ръка си? Добре. Ай, с тия толкова съм снимал.